Днес аз и малкият ми брат Алекс ще се състезаваме кой от нас може да стои буден по-дълго време и победител ще бъде този, който заспи последен. През деня обаче ще изпълняваме предизвикателства, които ще имат за цел да ни уморят възможно най-много, за да заспим по-лесно. Гледайте до край и се абонирайте за канала с камбанката, защото сме супер близо до 100 000 абоната и не искате да изпускате видеята ми следващата седмица. Защото в тях обявявам още по-голям гивауей от предишния, разбира се, организиран с напитките ми Хак. Можете да намерите напитките Хак навсякъде из България, както и в магазините CBA, Коп и разбира се на нашата онлайн страница hackstore.bg, откъдето може да си поръчате напитките и ще ви ги доставим навсякъде из България. А сега, нека видеото да започне! Време е за първата локация от това видео. Сега с Алекс сме се наспали, тъмън сме станали, такова още сънени даже, и сега Алекс ще тичаме, ще спортуваме, ще се измаряме и трябва всеки един от нас да изпълнява предизвикателствата, които другия му каже. Добре, Криси, ще те съсипя. Ще ме съсипеш? Да. Не, аз ще те съсипя, защото аз съм по-трениран в неспането. До довечера най-вероятно ще сме тотално унищожени. Да, до 3 часа си играл всеки ден. Между другото, верно, не съм започнал добре с това предизвикателство. Вчера си легнах в 3 часа и сам малко ми се спи. Обаче сега ще се събудиме. Айде! Айде! Дори не ви казах къде отиваме. Отиваме на тенис. Айде, да започваме с този спорт, после ще има и други спортове. Дай ми ракетата. Айде. Айде, време е да те пребия с нея. Това няма го изпълня, Криси. Сигурен ли си? Да. Сега трябва да се разсъним и не трябва целият ден изобщо и за момент, за една секунда дори не трябва да заспиваш. Също аз това трябва на себе си да го говоря, защото аз имам тенденцията просто е така да си заспивам по обяд. Ти имаш ли така? Не, Криси. Добре, тогава сега ще приспа на корта. Я си покажи стойката, покажи си стойката. Ууу, се е носи на туалетната, тренирал си, я. Ууу, потренирал е доста добре. Първото предизвикателство, направи петови колки. Да се поизмориш. Айде, всяко едно предизвикателство трябва да бъде различно. И сега Алекс ще трябва да тича като простинал кон тука. А през това време... Смееш ли да минеш от тук? Смееш ли да минеш от тук? О, това ще бъде забавно. Сега е време и Крис да се разтича малко. Бях забрал какво е да тичаш. Аз напоследък само единственото тичане, което правя, натискам W на клавиатурата и героя ми тича в играта. Трябва да излезнете навънка и вие малко да пипате трева. Понеже ме мързи да си взема топката, Криси, ала! Земи я! Ама тя е при тебе! На, взимай! Криси, много е далече топката! Аре, малко да я вземеш! Ама тя е до тебе! Криси, как ще е по-близо до мене? До тебе е по-близо, виж! Значи сега имам най-гадното предизвикателство за Криси. Не мисля, че се е сетил. До края на деня не може да ходи. Трябва само да тича. Какво искаш бе, Алекс? Следващото предизвикателство. Да. Нямаш право да ходиш днес. Имаш само... Не може да ходиш днес. Само тичам. Затова не се бях замислял. Искаш само да тичам. Само? Еми аз започвам, добре. Е, това е тичане на място. Еми окей, аре да се поизмориме още малко и продължаваме към следващото предизвикателство. Не описвайте този удар! Не мога повече. Криси, що не тичаш? Какво? Що не тичаш? Смисъл? Тичаш! Оф, за...
Ти осъзнаеш ли, че си ужасен? Осъзнаеш ли, че това между другото тук, що ти абсолютно хакна играта с това нещо? Айде, продължаваме. И сега към следващата ни локация. Алекс може да си ходи, аз ще трябва да тичам. Аз съм като, не знам, някакъв идиот. Нямам друго обяснение. Ти по принцип си. Аз по принцип съм идиот. Добре, мерси. Айде. Така, как се чувстваш, Алекс? Изморен? Чувстваш ли се изморен? Да, за жалост се чувствам изморен. Вече се чувстваш изморен, да. Това е само първото предизвикателство, бе. Ми, сега ще видим какво ще стане. О, сега знаеш какво ще стане? Ко? Ще заспиш направо до края на видеото. Така ще се измориш. Аз съм подготвил много гадни неща, които трябва да направиш. Всъщност те сами по себе си нещата са хубави. Обаче в контекста на видеото ще бъдат гадни за теб. А, Криси? Какво? Защо не тичаш? Защо не тичаш? Така, да, добре ли е? Да, ето, тичам. Е. Тичам на място, тичам. Искаш така да седа през цялото време, докато пътуваме ли, бе? Да, нали това е предизвикателството? Мъра, краката ми ще умра. Така става, като се забъркваш с мен, Криси. Ще видиш ти накрая кой ще спечели. Добре, понеже минахме първото предизвикателство, сега е време да го отпразнуваме с един супер готин геймхак. Така че, аре да си пиваме, Алекс. Айде. Да се хидратираме. Геймхак, между другото, са перфектни и за всевъзможни спортове, защото има аминокиселини и витамини, така че след спорт най-добре. Айде. Айде. Перфектно. Да. Айде към следващата ни локация. За следващата ни локация отиваме в Ерия 52 на батутите. Е, тук вече е трамплини и раути, ще скачаме, много ще те измора и вече ще заспиш. Аз съм, изобщо не съм вече заспал. Да, изобщо не съм. Малко ми се спи само. Добре, Алекс, в момента сме на батутите и е време да започваме с предизвикателствата. Както виждаш, аз не мога да спра да се движа, като някакъв кон съм на едно място. Обаче, твоето предизвикателство е, ти в този трамплин парк нямаш право на почивка. Няма право на почивка. Нямаш право на почивка. Докато сме тука, нямаш право да си почиваш. Изобщо. Аз мога да следа така като олигофрен. Това брои ли си за почиване? Да, не, не се брои. Трябва да скачаш постоянно. Друго предизвикателство. Трябва да направиш сега цялостна обиколка на целия този парк. Здрасти, ура! Здрасти! Ето, намерихме тук едни супер готини фенове. Да. Докато Алекс седи и се бъхти е там да се измаря. Ние тук сега ще си почиваме. Да. Абонирайте се на канала. А, така, много сте готини. Давай, айде, Алекс. Мале, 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 какъв е бързак, бе? Какво прави, бе? Ей, гати, бързия си, бе! Какво правиш, бе? Аз не мога го стигна, бе! Погледнете, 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 какво тичане! Давай! Нямаш право си почиваш, бе, не разбрали, бе! Тичай, тръгвай, тръгвай, тръгвай да тичаш! Мале, мале, скорост, скорост! Нямаш право си почиваш! Аз съм пребит, не си почивам! Добре, брои се, айде! Криси, виждам те, че и ти тренираш нещо. Да, да, тренирам и аз тренирам, нали не мога да спра да тичам. Значи, Криси, искам да направиш предно салто. Предно салто? Предно. Мале, мале, от кога не съм правил такива салта, чак, чак ме е страх малко. Вече се изморих, тичам на място. О, мале хора, вече не изнемогвам аз. Направо си легам да спа след това. Ама, Крис, нали знаеш, че ако спиш, губиш? Така е. Ой. Така, Алекс, спи ли ти се? Малко. Малко ти се спи? Имам една хватка за тебе, готов ли си? Да. Какво? Спиш ли, бе? Ми мъничко. Ще загубиш? Ако спиш, губиш! А, верно, чай да си. Искам предно и задно салто, иначе няма да се тръгваш. Ох, добре, айде. Криси, що не тичаш, ей? Тичам. Да, да, тичай, тичай. Направиха ни демонстрация, Алекс, готов ли си? Да. Да отидем в този трамполин басейн. Криси, искам да направиш бели флоп. Тука? Тука. Бели флоп. Добре.
Криси, хареса ли ти? Много! Криси, нещо не ми хареса. Повтори го. Криси, това брои ли се да спане? Ако си умрял. Май се брои. Не е умрял. Жив съм! Един фен тук се засилва и май ще ме прескача. Моля те, прескочи ме! Успя! Криси, може ли аз да те прескоча? Ти да ме прескочиш? Да. А ти толкова ли си добър, колкото? Не, не. Не си добър? Не. Еми, добре, аре пробвай. Окей, засилва се. Той се засилва. Май ще ме приспи, нема ме прескочи. Го направи, бе! Абей, бъчво! Нема повече да ме прескачаш. С Алекс направо умрехме тук от толкова скоси. Направо се чувствам унищожен и буквално мога да спа. Обаче това все още е предизвикателството. Сега аз имам едно много гадно предизвикателство към Алекс, който той няма право да откаже. Алекс, да? Напускаме трамплините и отиваме да ядеш. Yes! Не се радвай, това няма да ти хареса толкова много. Що, аз съм гладен. Гладен си? Да. Колко си гладен? Значи прасен ми е стомаха. Значи ще бъде екстра гадно твоето предизвикателство. Що? Сега ще видиш. Да отиваме да ядеш. Криси, аре да съм гладен, бе. Защото ми не тичаш пак? Е, как да тичам, докато се връзвам, бе? Така да... Яре, че съм гладен. Ама не си във ред, ай, чакай малко се вържа. Добре, аре, тръгваме. В момента сме в мястото, където се яде яко, защото сега Алекс се самопрецака. Той е много гладен, обаче не разбира, че в това предизвикателство ти трябва да си винаги остър. Трябва умът ти да е чист и да не ти е тежко. А той сега ще му е тежко, защото ще яде много. Така, Алекс, готов ли си за поръчката? Това е като Big Smoke поръчката от GTA и San Andreas, ако я знаете. Добре, това е за тебе само, нали знаеш? Ще го изядеш? Как се прецака Алекс сега? Сега ще ядеш жестоко! Всичкото, като го изядеш, нали знаеш какво става? Започваш да ти се доспива и ще загубиш това предизвикателство. Аре, те ви! Ти май не искаш да спечелиш това предизвикателство, ти просто искаш да се наядеш безплатно. Да? Той иска да се наяде безплатно, аз да му плата. Добре, ще хапваш. Обаче аз ще спечеля предизвикателството. Няма. Целият екип излиза да се снимаме. Добре. Аре бе, кога ще идва то, Кристиан? Много гладнях. Ти не знаеш в какво се забърка. Кола? Това е за тебе. Това също е за тебе. Това също е за тебе. Готов ли си? Да. Така. Не, чакай. Само аз да ти кажа, че аз няма да ям. Това е малко прекалено. Така, аз няма да ям, да знаеш. Да. Ти ще ядеш. Чикен супер. Чакай. Чикен мелис. Не сме приключили, стой. Така, ето, това е за сега. Това сега трябва да го изядеш. Добре. Какво? Супер. А що за свиня си ти, бе? Ми голямо. Това ще го изядеш? Да, ето, вече почвам. Така, той Алекс тотално игнорира нашето предизвикателство, че трябва да си винаги в кондиция. Трябва да не се измаряш, да си пестиш силите. И той седи се тъпка като някаква свиня. Аз ви гарантирам, че накраяш му е толкова тежко, че ще заспи. След като се наядеш сега като свиня, трябва ти да дадеш предизвикателството. Така че започвай да ядеш, свинчо. Давай, сега нямаме цял ден ние принципно. Айде, трябва да се наядеш бързо, още по-тежко да ти стане. Дайте му. Наплюс се в лицето ми. Изплюх се в лицето ти, съжалявам. Не искаш ли? Не, аз ще постя. Аз приемам това предизвикателство на сериозно. Няма да ям, за да имам максимално много енергия. Мале. Къде ще побереш цялата тази храна, бе, Александре? Корема? То не е корем, то е цял търбук. Ще съжаляваш после. После ще съжаляваш. Няма. Здрасти. Абонирайте се за канала на Криската и дайте по един лайк. Много си готина, браво! Аре бе, не се ли наяда, бе, свиньо? И продължава. Той не спира, бе. Той като някаква бездънна яма, бе. Какво правиш, бе? Добре, Криси, сега е време за кънки. За кънки? Кънки. Кънки налече кара, бе. Добре. Аре да ходи, бе. Не. Между другото, аз съм си много жив. Много си ми е готино, сега ти ще си като някакво, не знам, някаква торба на кънки ще бъдеш. Торба на кънки? Да. А ти ще си толкова лек, че даже ще издуха вятъра. Добре, аре да отива, бе. A few moments later.
Алекс, спиш ли? А, как ме измами! Само с едното око си е затворил! Аз направо не мога да повярвам, че ти не си изморен след тенис, след това толкова скачане, тичане и накрая супер много ядене. Това буквално е рецептата за сън. Рецептата не работи на мен. Аз честно ви кажа, хора, се чувствам изморен вече. Вече леко започва да ми се доспива и Алекс май е по-свеж от мене, не знам как е възможно това. Криси, да. Спокоен. Сега има голям шанс да се приспа на кънките. Не знам как се кара. Кристиан, тя гледам, ти вече си на път да загубиш. Оф, не знам какво ми се случва, аз как се кача в колата и започва лекиничко да ни се приспия. Това заболява, е. А добре, защо дори направих това? Трябваше да заспиш. Добре, Алекс, в момента сме на ледената парзалка и често да ти кажа, вече краката много ме болят и съм много изморен. А часа е само, колко е часа? Имаш ли някаква представа колко е часа? Защото аз... ще видя. Часът в момента е... 3:30. 3:30, аз вече искам да заспа. Аре, караме кънки. Айде! Чаках Алекс да отиде малко натам. Супер много ми се спи вече. Аз направих гигантската грешка, както казах по-рано, да си легна много късно вечерта. Легнах си в 3, някъде заспах към 3:30 и направо ужас, тотален ужас, толкова ми се спи. Обаче Алекс това не трябва да го чува, не трябва да го чува това Алекс, защото тогава ще има преднина пред мен. Обаче аз ще победа. Чуваш ли, Алекс? Чуваш ли? Чуваш ли какво? Това не е музиката на победата или на загубата, това е музиката на дъжда. Да. Защото сега заваля дъжд. Така че сега ще се приберем не само уморени, а и като мокри кучета. Заваля много готино, перфектно си изкараме сега. Да. Айде. Значи, предизвикателството ми, да, е да гледах как караш зле в Виена, трябва да си с тази патерица. Да съм с тази патерица? Спокойно, няма си сам, защото аз също не знам как се карам. Ета ми има още една патерица и за тебе. Брутални сме, е така ще караме. Айде, готови ли сме? Да. Мале, като някаква баба съм, погледнете ме. Айде, Алекс, карай да се измориме и да отиваме да си дремеме. Задминавам те отляво, ей! Айде, чао! О, мале, окна баба! Чуваш ли бурята? Чуваш ли бурята? Айде, бързо да минаваме през магазина за хлеб и да се прибираме, бабе. Айде. Уау! Мале, това ми е най-доброто каране. Стас патерица, във водата, вали дъжд. Краката ме болят, спи ми се, не съм се наспал. Алекс, не мога да направо не го знам. Погледайте го, той не само че се е изморил, а той се е и наял като злобно прасе, разбирате ли? Как си? Как си с патерицата? Добре ли си? Иди си с патерица, мог ли? Айде още малко караме, че тук след малко ще трябва плуваме. Да, айде. Айде, дай газ да се прибираме, бе. Абе, как ще ме буташ, ще се прибирам, бе. Ах тия гамени, ах тия гамени, днешното поколение. Айде, взимай си бастуна и трябва натам. Абе, не ме бий, бе. Карай натам да се прибираме, айде. Време е май да се прибираме, вече официално. Мале, сега се сетих нещо. Точно и заваля, а знаеш ли кога се спи най-добре? Когато навънка, е гадно времето и ти си се наял и ти вали така капе по прозореца. Криси, сега се прибираш, аз не ядох, да, ама сега ти ще спинкаш. Няма да спинкаш. Сега започва вече същинската част от предизвикателството. Прибираме се вкъщи изморени и да видим кой ще спи, защото аз няма. Кой ще спи? Ти, бе, ти ще спиш, бе. Ти, бе, ти, бе. Така, както виждате, Алекс е полузаспал. Да. Аз имам енергия, това може би е защото не се натъпках като свиня като тебе. О, не е съхрането, аз много се зарадвах. Май е с кънките. Кънките, от кънките ти ли се доспа, където ни валя и ни удави. Да. Така, часът в момента, Алекс, ето, 19:19. Опа, пожелайте си нещо. Мога да се сбъдне. Пожелавам си да спечеля това. Е, това няма да се сбъдне. Сега следва същинската част, трудната част от това видео. Защото вече сме уморени, вече сме тотално изтощени, нямаме сили. И единственото, което искаме да направим е да си почиваме. Обаче, който първи се предаде, губи. Следват сега редица предизвикателства. Ще се предизвикваме един друг, за да си увеличим шансовете за успех. Да се опитаме един вид да приспим другия. Да приспим и то не е с хватка за приспиване. Ще те приспа, Алекс, ще те приспа! Айде да видим сега какво ни очаква. Буквално,
кътнах видеото и Алекс, погледнете го колко е изтощен. Защо записваш? Значи, Алекс, ти имаш предимство. Гледайте го, той лежи на дивана. Значи аз ви казвам, той ще загуби. Той има предимство. Аз съм си легнал да спа супер късно. Недостатъка му е, че е малък и си ляга рано. Това не е вярно. Ми в колко си лягаш, бе? Вчера си легнах в 12. Браво. Пак ще загубиш. Айде, Алекс, идвай да правим първото предизвикателство. Още 5 минутки. Нали знаеш, че ако заспиш, губиш? И няма да заспа. Тела при мен ме удари един път. За се... Не са будна. Тук що каза да дойде да те удара. Ау, ау, един път, един път. Така, Алекс, време е за първото ти предизвикателство. И както виждаш, се намираме в стаята ти, на твоето удобно легло, което ти много си харесваш. Да. В предизвикателството, в което трябва да не заспиваш, сега ти ще си легнеш хубаво на легълцето ти. Айде, давай, лягай. Ще слушаш приспивна музика за 10 минути. Готов ли си? 10 минути? Да. Като ще изключа цялата ти технология, тук, за да няма нищо, което да правиш. Ще гледаш само тавана. Няма да има никаква технология, нищо. Е, това е по-гадно от яденето. В смисъл, яденето не беше лошо, как пак казвам. Приготвил съм си таймера за 10 минути. Изключени са ти всичките технологии. Нямаш нищо, с което да се занимаваш. Пускаме музиката сега. Айде, лягай. Лягай. Лягай, хубаво, хубаво се опани, хубаво се опани. А така, хубаво си легни, хубаво. А така, айде сега, аз млъквам. Много хубаво. Да видим дали ще заспи. Айде, чао, Алекс, се върна след 10 минути. Кво става, Алекс? Забавно ли ти е? Топа. Още не си заспал, като гледам. Криси, много ми е скучно, едва се сдържам. Ще поудея, Криси. Ха-ха-ха, чувстваш се изморен, а? Чувстваш се? Айде легни си да си поспинкаш. Не изморен. Не си изморен. Ядосан. Ядосан? Разкарай го този телевизор от тука. Остават ти още 5 минути, така че аре, чао. Чао. Добре, време е да видим Алекс какво прави. Изтече му времето и... Какво си направил, бе? Се носи... Се носи се разплуста, а нам си желе. Не си заспал поне? Това беше толкова отекчително и скучно. Кристиан, обаче имам още по-гадно за тебе. Добре, Криси, вече сме в твоята стая. Да, ви забелязах. Виж какво ми е готино. Пълно да. Кочина навсякъде. Да, да. Ето, там имаш две лампи. Да. Една лампа и 4 лампи. Значи, виж са колко ти е светло тук. Ами, принципно, когато не спа, обичам да ми е светло, да. Е, той и аз. Но гледай са, аз бях в моята стая на светло и на приспивна музичка 10 минути. А сега, Криси, ти ще правиш точно обратното. Аха, искаш да ми кажеш, че аз трябва да седа на тъмнина. Ми, да, Криси, на тъмнина и на тишина. О, не. Така че, гаси всичко тук и... 10 минути. Ама чакай, бе, виж, аз тъмън съм си светнал и ми е готино. Не. Айде, гаси. О, значи... Тъмън съм си пуснал тук компютъра и сега трябва да спра всичките лампи ли, бе? Да. Ех, значи... И нощната ми лампа лодка ли? И нея ли трябва да спра? Да, и нея, Криси. Оф. Криси, не забравяй компютъра. И компютъра ли да спра? Е, всичко, което свети, трябва да го махнеш. А ако изгаса горната лампа, нищо няма се вижда, нали осъзнаваш? Е, това точно това трябва да стане. А как искаш ли да ти кажа нещо? Гений! Как ще се виждам на камерата? Е, Криси, затова ще пуснеш нощното виждане на камерата. Това да не ти е някакъв военен снайпер с нощно виждане. Ами, като си на бюджет, става тъпа камера. Абе, не ми обиждай камерата, че те ще нокаутирам и ще приспа завинаги. Добре, айде, добре, гаси ме. И е време. Колко време? Колко време трябва да се в тъмнина? 10 минути. 10 минути? Да. О, добре, айде. 3, 2, 1, гаси! Много готино. Хора, в момента съм в тъмнина. Алекс ме заключи тук. Единственото, което ми свети, това е мърча ми. Няма невъзможни неща. Просто съм в тъмницата. Дори не знам дали ме виждате. Ето ме, това съм аз. Ето ме тук. Ще седа 10 минути тук на тъмнина сега. Мисля, че има голяма възможност тази тишина буквално и правда да спя. Значи по моя таймер остават само 9 минути.
Значи с момента, който се влеза, той ще е захъркал, замъркал и ще се е разложил на леглото. Гарантирам го. Значи минаха 10 минути и сега тихо отивам да видя дали Криси спи. Кой спи, бе? Никой не спи, не съм мигнал. 10 минути не съм мигал с очите ми, бе. Разбираш ли? Като стана дума, много ме болят очите. Обаче няма да заспа. Светкай лампите! Криси, плашиш ме, ти си ненормален. Кой е ненормален? Аз не съм мигал, не съм мигал. Няма да заспа, Алекс. Помощ. След този първи рунд тъпотия, как се чувстваш? Скучно ми е и ми е тъпо. Яме! Честно ви кажа, съм много изморен. Като го гледам Алекс, май не му се спи. Не ми се спи. Аз съм толкова... Добре, така. Понеже сега изглежда, че силите са неравни. Сега ще играем една игра, с която ще определим победител и губещ в това предизвикателство. Победителят ще спечели напитка, която ще го тонизира и ще го повдигне духом и ще го съживи. Това ще бъде в този случай за мен кафе, а за Алекс може да бъде някаква кола. Защото от колата трудно се заспива. А за губилия ще трябва да изпие чаша топло приспивно мляко. Уникално. Ама той ще заспиш с него, бе. Ама аз, Крис, не му нищо не направя да заспа. Състезанието ще бъде по скоропоговорки. Скоропоговорки. Ти дори не мога да кажеш думата. Скоропоговорките са заплетени изречения, които се казват трудно и са направени така, че да ви объркат езика и да не мога да ги кажете. Така, сега, всеки един от нас ще си избере по една скоропоговорка за другия. Ако кажеш грешно скоропоговорката, губиш. Така, имаш два опита. Моята скоропоговорка гласи: слушайте внимателно, ти трябва да го повториш това нещо. Петър плет плете, през три пръта преплита. Плети, Петре, плети, през три пръта преплитай. Аре, кажи го, бе! Нали си много отворен, бе? Аз ще го запомних! Така. Аре, давай, казвай го, искам да вие как ще го кажеш. Добре. 3, 2, 1. Петър плет плет. Петър плет плете плес плес плес. Плес плес. Плес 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 плес. 1-0 за мене, не успя да го кажеш. Я дай, аз да ти дам една. Айде, слушам, слушам кое си ми избрал. Бъбриви, бодри, бобри, бодро, бъбрият. Бъбрете, бодро, бъбриви, бобри. Тия бобри са много бъбриви. Да. Добре, айде. Мога да го кажа. Бъбриви, бодри, бобри, бодро, бъбрият. Бъбрете, бъбриви, бодри, бобри. Казах го. Между другото, хора, може и вие да се опитате да кажете тези скоропоговорки, много са готини. Особено за бъбриви, бодри, бобри, бодро, бъбрят. Да. Така, ти си загубил. Ама. Ти загуби. Защо? Е, защото не го каза правилно. Ела да си пинеш едно топло млекце да се приспиш. Ето аз го исках. Да, верно ти го искаш, а ти си некъв много объркан. Айде, ела си вземеш наградата, която всъщност е наказание. Айде. Айде. Понеже нямахме кафе в нас, защото почти никой не пие, си сипах кола, която също има кофеин в нея, така че ще я пия нея. Ето, Алекс си е взел млекце, му направихме му млекце и сега той ще спи, ще спинка като бебе с млякото. Колко е хубаво, Криси. А имам чувство, че на Алекс не му действа нито едно от начините ми за заспиване. Той спи млякото ли, бе? Ти млякото ли спи, бе, краво? Ти имам предизвикателство, Криси. Имаш предизвикателство? Да. Какво е? Казвай. Врял. Айде кажи, да, слушам. Айде, да, казвай. Айде, да, колко... Ай, му, врял душ. Врял душ, о, не. Добре си го измислил, Алекс. Така е. Винаги след вряла вана, аз се чувствам буквално като някакво мекотело, разбирате ли? Си. И какво са и двамата трябва да се изкъпаме с вряла вода, ли, какво? Да. Ох, баня, ох, кеф. То не е нормален, честно ви казвам, то не е нормален. Защо си толкова хиперактивен? Аре, Алекс, заминавай. Чао, Криси. Айде, селската баня, голям кеф, айде. Айде, чао. Ох, ох, баня, ох, кеф. Ох, баня, ох, кеф. Ах, каква хубава баня. Абе, ти нормален ли си, бе? Абе, погледни какво е тука, бе. Абе, Александре, бе.
Ти ще направо ще умреш от жега вътре. Сауна! А тук е като някаква сауна, погледнете. What? Хора, дори не се виждам в огледалото. Ох, много хубаво ми дойде, тонизиращо. Как тонизиращо, бе, ненормалник? Тебе кожата ти се отлепи от лицето, бе. Виж кой дойде за тебе. Виж кой дойде за тебе. Виждаш ли кой дойде за тебе? Не, Риджи. Риджант, дръж! Дръж! Не. О, не бе, не по мене бе, не бе, куче. Ето хора, вижте, Риджант е тук, в София и се катери по мен. Ето го, иска да ви се покаже. Оставете по един лайк за Риджант. Добре, хора, настъпи часът, в който вече тотално ни се спи. Его Алекс буквално, вече май ще заспива тука. Обаче мога да видите колко е часа. Часа е 0:50 на следващия ден. Демек, днеска е утре. Разбрали? Да, значи днеска е вчерашният. Не, абе млъкни. Да. Това, което трябва да направим сега е, вече нямаме предизвикателства, нямаме какво да правим. И буквално ще седим в една стая. И всеки ще прави каквото си иска, докато един от нас не заспи. Супер! Така, аз съм си приготвил Нинтендото да си цъкам. Алекс... Аз съм приготвил компютърчето. Добре, и да видим кой ще заспи първи. На кой ще му стане по-тъпо и ще заспи първи. Аз ще ви кажа нещо, една тайна. Много ми се спи. Нали знаеш, че те чувам, Кристиана? А ти що изглеждаш толкова жизнерадостен и жив? Ами просто така, не знам. И така, след ужесточена битка цял ден, в крайна сметка дори и ние не разбрахме кой спечели това предизвикателство, защото и двамата с Алек заспахме като порове. Тогава тате просто се отчая от нас, загаси лампата и видеото приключи.